сайт. Ja, idete malo na tatak da hvala i ja. Dobre, samo da, kosti je vaše. Pa. Молям за малко внимание. Добре, дружина и миляри, темни друми потъпкахме, дрен криваци потручихме, то в дух дворето стасахме на такова домакина. Те пък взеха, че ни дарика бел кравай със златен белек. Он зарадва и миляри, нека нива да зарадва. Как кажете, дружина, амин. Амин. Дос кравай бел превел, вид превид, от сърце пече на нази наречен и на вази. Колкото зран са у нега, толкова здрави, чест и спорно тая къща. Как кажете, дружина, амин. Амин. И нека 100 години да празнувате юбилея си от този ден. Амин. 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 Амин, воевода. Не да, жива и здрава. Вие за ваше здраве. Музика, маэстро. Ваши